Казвам се Моника Писенкънева и през последните 15 години работя в различни международни и национални организации, които финансират проекти за развитие на гражданското общество. Реших, че ще говоря от тази позиция, тъй като ще се опитам да направя съвсем накратко анализ какво представлява проекта Червената къща. От гледна точка на финансираща организация, проекта Червената къща струва едни 76 000 лева годишно като наем на пространство. Тоест това е наймът, който Червената къща трябва да плаща на Министерство на културата. Да видим какво би направило Министерство на културата с тези 76 000 лева. 76 000 лева е един средно голям проект на неправителствена организация в България, който е ориентиран към развитие на гражданското общество. Един подобен проект обикновено включва 2-3 публични събития, няколко обучения, един анализ, някакви дебати, понякога и кампании за повишаване на чувствителността на обществото към определен проблем. Всичко това, което изброих, влиза в програмата на Червената къща в една седмица. Червената къща работи с представители и на най-маргинализирани групи, които не винаги са допускани в други културни пространства в страната и често са дискриминирани, нямат поле за изява, няма къде да участват в културния процес. Тук тези групи не просто идват като консуматори, те идват като автори на култура, на дебати, на изкуство. Те участват в един културен процес, който е изключително важен за промяна в средата, за да може България да бъде една демократична страна с мултикултурно общество, която така споделя основните ценности на Европейския съюз. Смятам, че всяко едно министерство, което разбира от културни процеси, би било щастливо да финансира подобен проект, а той в крайна сметка струва едни 76 000 лева на година.